Здравейте на всички. Включвам се само за да ви информирам и за да ви уведомя, че всичко е наред. Покръжихме малко над София, нещо колесника се пред Цага. Въртяхме като чайки около 1 час, за да може да си изразходваме гориво. Никакъв страхотен проблем не е станал, слава Богу. Така че кръжахме, изразходихме си горивото и си казахме съвсем спокойно. Никой да не се притеснява и да не се шашка от такива неща. Случват се, това са си технически проблеми. Техниката ни е изрядна, но са си машини все пак. Машини са си и понякога се получават проблеми. В случая, слава Богу, си каснахме в София, живиме сега как ще ходиме до Брюксел с влака или с какво. С автобус ли? Въпросът е, че сме живи и здрави, така че спете спокойно и не се притеснявайте изобщо. Благодаря.